Здравейте! Днес ще поговорим за изгорелите лампи. Както виждате, тази сутрин, когато включихме осветлението, бам, каза и балона се отлепи от гнездото и падна. Може да видите какво се получи. Голям късмет, защото можеше и да изгърми. Ето. Частите са паднали вътре и вънка няма нищо. Не се наложи да чистя, но лошото е, че е тъмно. А в зимните месеци, знаете, осветлението е нужно целодневно, когато навън е облачно, сумрачно е. Какво се случва? Няма нищо страшно. Тези лампи често изгарят, особено сегашните ги правят така, че като им изтече живота, той е къс, изгарят и вие постоянно купувате и купувате. Въпросът обаче как да извадим самата резба на тази лампа, тя в момента се намира вътре във фасунката. Първо, което е основно за тока, от тока никой не може да нас спаси. Затова първо се спира тока от централното табло. По принцип, на всяко шалтерче пише бойлер, осветление, хол. Ако се притеснявате да изключите само осветлението, изключете всичкия ток на апартамента, не е фатално нито за хладилника, нито за компютрите, че в момента може да спре тока. И компютъра може би е хубаво да си го спрете, сега там все пак не съм голям специалист, но няма нищо страшно. Въпросът е вие да спрете захранването, за да може да работите спокойно, защото иначе има опасност да ви удари тока. Така, този балон в момента вече е захвърляне. Взел съм си клещи, защото понякога нещата запират, както тук в случая. Сега аз не мога да развия, това не е обикновена фасунка. Това е фасунка на тип полюлей и затова аз трябва да я развия с клещите. Опа! Не става много лесно, не бързайте. По принцип е за мъж работата, обаче и жена може да се справи. Ето, аз сега измислих нов вариант. Защо не мога да... Опа, паднаха буклуци. Няма да се размина. Трябва проксмокачка да пусна. Ей, той нещо не исках да става. Обаче е факт. Може ли да се види операторката? Операторката, така. Това вече мога и с ръце да го развия. Ето, виждате, то не е нещо сложно. И това е основното, което на нас ни пречи, за да може да завием новата лампа. Виждате как е нагоряло тук. Сега, какво се е случило? Понеже ползваме 100 ватови лампи, с жълта светлина, с волфрамова нишка, знаем, че те нагряват. Светят хубаво, жълта светлина, но греят и явно вече това лепилото, което държи балона, този балон падна ми статива нещо. Дигни го. Да, имаме вече специални приспособления. Ето какво е лампата. Изгаря, лепилото се захабява и балона пада. Пада и се чупи, става на хиляди парченца. В нашия случай падна тук на меко и не се щупи. Хвърля ми тази лампа. Купил съм си нова лампа. Този път вече реших да ползвам LED. Китайска е LED A60 BB. Какво означава, не знам. За мен е важно. Тук пише 9 вата, които са равни и едно слънце. Равни са на 60 ватовата светлина от тези обикновени лампи, които до сега съм ползвал. Разни класа за икономии и други неща не ме интересуват. Това е студена светлина. Тук няма нагряване. Ето, това не е стъкло. Аз си мислех, че е стъкло, то всичко е пластмаса. Само това е металчето. И защо е пластмас? Защото то ни грее, няма смисъл от стъкло. Така, завивам я. По принцип, когато завивате лампи, не гледайте към тях. Защото някой път съм забрал да изключа тока и като ми гръмна един път в лицето, то тук ми аз знам, не гледам, обаче ще да ми изкара очите. Така, ето виждате, нормално затягаме, не да притягате. И сега какво остава? Остава да пробваме дали сме свършили добре работата, но
Трябва първо да включим захранването. Аз сега включвам захранването. Момент. Предварително сме изключили и отключа. Включваме. Ура! Свети. Свети, обаче свети по-бяла светлина. И сега така ще се наложи, че трябва да сменя и другата кушка, защото става жълта бяла светлина и моите хора няма да харесат. И също какво забелязах, че съм изкривил стъклото абажурчето. Добре ли е така? Ама е добре. И сме готови. Я, ето. Е, наистина ме гледай. Държа с ръка, няма грам. Никаква топлина няма. Еми два. Това са новите технологии. Наистина съвсем слаба, съвсем малка консумация на ток. Значи тя едно е енергийна и второ, надявам се да има и по-дълъг живот. Сега тя като ни нагрява, то де-факто няма какво да се случи повече. Няма да падне лепилото, да се отлепи. И въпросът е, че аз не съм свикнал с тая бяла светлина. Доста е силна, значи това е 60 вата, обаче свети като някак за 100. Но добре, и честно да ви кажа, не съм много скъпи. Аз забравих колко, 2-3 лева ли, не мога да ви кажа, аз отдавна я бях взел и не съм изгаряли лампите до сега, ама ето нас сега се случи. Това е, няма нищо страшно с една изгоряла лампа, но по принцип, ако не сте сигурни, ако не сте сигурни в... Дали ми блестя, аз се изпотих малко, тук е топло. Като се качваш на високо и по-топ въздуха горе топло. Ако не сте сигурни, по-добре да не пипате. Извикайте се някой специалист или някой роднина, така, който разбира. Не е нещо сложно, но ако ви е страх, по-добре да не пипате. Извикайте човек, който се занимава с подобна дейност, той за нула време ще ви го направи, защото понякога стопява, случват се по-неприятни работи. В случая тук беше лесно, но понякога се случва да не стане много лесно и човек, като не се е занимавал, по-добре да си извика някой майстор и да знае, че всичко му е сигурно. Това реших днес да покажа, защото хората така и страх ги, нали, мислят, че нещо много сложно. Фактически една лампа да се смени човек, няма нищо сложно. Но пак ви казвам, който не се е занимавал, който го е страх или някога го е удрял ток, има хора, сега една вметка да направя. Включват нещо, сушоар, каквото и да е. Винаги се придържа контакта и се дърпа щерцела. А то какво се случва? Дърпа и по този начин разместват се жичките. Контактите се разхлабват. И в един момент като дръпне, като даде на късо, понякога прави волтова дъга. Волтовата дъга е много страшно нещо. Страшно е за до 20 см близо, ако си в нея. И обикновено така става. С ръката като дръпне, като каже бум, чува се този звук, огромно напрежение е като топка, казва се волтова дъга. Лично майка ми пострада така, пред мене беше, хем знай гото и нещо тя, обаче е така изключи и като каза аз го видях едно и такова жълто петно като слънце, малко слънце. Цялата ръка, всичко беше опърлено. Не и падна кожата, то е моментно, но опърли се жената, оплаши се, от тогава тя не пипа нищо. Мен ма вика, даже и неудобно, защото нали, за една лампа да ме разкарва, но страх лозе пазе, както казва българина. Благодаря ви, че бяхте с мен, споделих още нещо от живота. Абонирайте се, ако ви е харесало и ви пожелавам всичко най-добро. Чао!